платно белиш, че нагоре гледаш душо. Тук времето стана ракиено. Ето бърчетката донеси салатата. Бърчета наля това. До преди 2 часа беше бирино, но вече е ракиено. Рибарите са наредили по брега и почти нищо не ловят. А ние сме фанали чашите. Айде, бърчет, на здраве! На здраве! Да се надяваме, че времето ще ни позволи поне още един път да дойдем с караваните.